Yeah. Слушай са. Сини свини с учители от държавното виме. Господи, как да изкарам кинти, като опитва се да уволни ме. А не ми се иска да имам проблеми, но в главата имам схеми. Пързалям ги дъщерите, свалям им, после оставям ги на син. И държавата пропита с корупция, в ръката свита, не пуска свинята си да няма арбитър. Правдата е сляпа, няма пътека, прякав се дълъг път и работа не толкова сяка. Какво ли простия човек да очаква, когато изправи се пред съдията? Кляка, моли се, но не на теб, а на корумпирания човек, който взима кинти, за да вкара горкия в примки. Прокурори с власт на стинки. Виждате ли в каква държава живеем? После се чудете, що не пеем. Що не пеем? Но аз се научих, ситуацията проучих и стигнах до извод, че да чакам не е хрисимо. Здравата бачкам, прибирам пачка и от време на време ходя на врачка, а не на стачка. Манипулирам зелено, бело, не кафево, синьо и червено, но това са просто цветове. Демек удобство на човека в забързан живот, не му е нужно робство, а господство, голямо потомство и сродство. Понякога на село, а понякога градско. Адски ми се иска да смуча сиска и да имам бела риска, а в джоба на белата риската е пресметнат риска. Ах, така ми се иска. Против системата на смелостта, емблемата. Кажете, каква е темата, а да не е моето име. Лапсус в име, хайде моля те, задържи ме. Хайде моля те, задържи ме. Но не ще успееш, защото ни отгоре гледа, за да не изпадна бедата на келеда, върху който ходиш. Ще трябва сред нощните птици да бродиш. Сред нощните птици да бродиш. Не ме интересува кой е пред мен, що знам на кого доверие гласувам. А ти не дей пред мен да плюваш, то ще почна да псувам, за да разбереш, че на здравето не пасувам. Ходи, прочети и почети за старите вярвания, а не да си просткат варварината се образоваше плюс, а да зобаше минус. Равнопоставен не си ми на израз. Да, аз съм Jesus.